Здравейте! В това видео ще ви покажем начините за плащане в модул продажби на Yanaksoft. Нека маркираме няколко продукта на стойност 3,37 евроцента и да преминем към приключване на сметката. В този екран ви се визуализират и различните начини за плащане в брой, с карта, ваучер за храна или ваучер за подарък. В това видео ще направим плащане в брой. Клиента ни плаща сумата от 20 лева, тъй като в началото на 2026 година все още ще може да се приемат и левове, и евро. В случая избираме сумата от 20 лева. Системата автоматично ни казва, че рестото, което е необходимо да върнем на клиентите е 6 евро и 86 евроцента. С натискане на бутон приключи, приключваме и сметката. Благодарим ви. В следващото видео ще ви запознаем как да използвате плащане с карта. До скоро!